Откъде изя сега тези хора? Уж отидих да тегна с заплатата. Играх, тук има, тук няма. Сега кой ще прави аз? Жената сега ще ме прави мене, тук има, тук няма. Ама нищо, ще избия тези пари. Ама само трябва жената да излъжа. Ама ти откъде изляза, ма? Откъде бе? От тотото? Ана! И ти ли стана комарджия като мене, ма? Всичките пари хвърлих на тук има, тук няма. Сега те отрепих. Чакай малко, ма. Чакай, ма. Имам една идея, ма. Сега ще избия всичките пари. Вземай Йоргана и ела с мене. Ти сега не дай да избиваш парите, виж какво ще те се случи. Какво ще правя аз с този Йорган? Ела сега тук, ма. Бягай тук. Ще отворя в TikTok лайв и ще правя кампания на тебе. Виж сега. Пускам се на лайв в TikTok. Ще мълчи само, добре ли? Здравейте, приятели! Правя кампания на жената. Като чистиш в прозореца, сакцията падна в главата, стана инвалид. Който каквото има от душата да хвърля. Не го гледайте, охавено прави, всичките пари хвърлям на комара, аз съм здрава.